Освежи се в жегите и се отпусни. Не чакай отпуската, за да си починеш. Започни сега и спести до 70%. Спести пари и спечели време за отмора. С любимите продукти само сега на намалена лятна цена. Промоцията е до 31 юли. Запознай се с мултифункционалния Делимано Joy Chopper. Уникален уред 3 в 1. С него пасираш, разбъркваш, режеш и смилаш. Вземи Делимано Joy Chopper с 70 лева отстъпка. Само за 49,90. На цената на един домакински уред получаваш не един, не два, а цели три практични електроуреда в един. Чопър, миксер и пасатор. Хвани лятното ни намаление и спести 70 лева. Побързай, промоцията е само до 31 юли. Виж, пасираш супата директно върху котлона. Идеално гладка крем супа, направена за отрицателно време. Имаме идеално смял лук за нашите салати. Страхотна домашно приготвена кайма. Листните зеленчуци вече са нарязани за отрицателно време. Нашето доматено пюре вече също е готово. Има и още. Регулирай мощността на рязане според твоето желание. От едро до фино. Без да се бавиш. Сменяш представката и хоп, вече имаш миксер. Приготви любим десерт. Делимано Joy Chopper 3 в 1 е мултифункционален и е с мощен 600 ватов мотор. Регулираш скоростта с стик бутон. Имаш и турбо бутон за супер интензивно разбъркване. В комплекта получаваш основно тяло с 600 ватов мотор. Чопър острие от неръждаема стомана. Приставка за миксер и приставка за пасиране. Има и още широка купа с капак, висока чаша с мерителна скала и капак. И почистването е супер лесно. Обади се и поръчай Делимано Joy Chopper на сензационна цена с 70 лева отстъпка. Гръбни го сега само за 49,90. Побързай! Лятното ни намаление е до края на юли. Поръчай лесно на 02808483 и на Delimano.bg. Очакваме те в магазини Top Shop. Открий Delimano Joy Chopper 3 в 1 в магазини Метро.